Товарен автомобил катастрофира тази сутрин на входа на Каулиново. При опит да избегне ограничение поставено на пътното платно заради ремонтни дейности, което водачът не е видял на време, той е изгубил управление и се е преобърнал в крайпътната пътната канавка. Свидетел на инцидента е станал директорът на областната дирекция на МВР Шумен старши комисар Ялчан Расим, който бил на около 200 метра след катастрофиралия бус. Старши комисар Расим е опитал сам да извади 75-годишния водач и 12-годишния му внук, но спрял идваща кола и с помощта на другия шофьор успели да ги извадят. Като по чудо, възрастният мъж и внук му са невредими. Происшествието е само с материални щети.